Здравейте, приятели! Вие отново сте с мен, Ерика Колева, и сега ще ви покажа моите нови подобрения на къщата ми за кукли. Добре, и да започваме. Тук съм ги преместила нещата и на куклата ми съм направила яки. Благодарението на едно момиче от YouTube направих това. И ето това. И сега ще ви го покажа. Само да ви покажа и втория етаж. Първият етаж не мога да го направя, защото трябва да махна всичко това, което няма как да стане. И така. Тук ще сложа някакви нови предмети. Тук са си същите. Laguna Fire. И ето там от Ever After High. Ето. Опитвам се да го вкарам таблета и да снимам. Дано да я виждате. И така. Чантата и обувките. Само да се опитам. Не, няма да мога. Изчакайте. Готово. И така. Ето това съм го преместила тук. И джеймбулито. Още не съм отсветила стола, но ще го отсветя. Той е от картон. И това е общо взето. Сега ще ви покажа стола. Чакайте. Сега ще ви покажа. Ето го и стола. От една кутия за бисквити защото не знам къде да взема картон, понеже нямам. И така. Ето го. И това беше от подобренията на къщата ми за кукли. Дано ви е харесал клипа, харесвайте, коментирайте и се абонирайте. Довиждане!